Здравейте! Това е оригиналният кейс на Osmo Action. За да включите микрофон, това трябва да е тук, но трябва да махате капачката. Да можеш да го използвате. Имате място за микрофон и за кабел за зареждане. Може да го оставите на статив с свързаност към мрежата, може да запише докато имате памет, колкото ми е голям паметта. Проблемът е това, че много загрява, когато е в, примерно, за блок в къщи снимате. Няма движение около камерата, няма не потича въздух, вятър около него. Загрява много бързо. Аз купил съм тази кейс, където е алюминиум. Поеме топлината и го ресейва. По-добре работи. Но когато използвам тази кейс, има много места, за да се добавите микрофон на всеки от тези неща. Дупки може да монтирате нещо. Отдолу, тук спокойно може да го монтирате на статив. Статив, където е за фотоапарата. За, примерно, тук. На такива може да го монтирате. Няма нужда задължително от това, въпреки че го има. Тя го има, ако искате да го използвате при аксесуарите на Osmo Action. Има такова нещо, където може да го монтирате отдолу и да го използвате там, където искате. Но при тази затворено може да смените батерията. Няма нужда при оригиналния кейс трябва да го изкарвате. Трябва да го отворите и изкарвате, за да може да смените батерията. Тук всъщност може да капака да седи тук. Можете да го отворите, да смените SD картата или евентуално да включите зарядното устройство. Само единственият проблем е, че не можете да използвате допълнителен микрофон, защото това не се включва. Това е много дебел и не стига. Не може. За да можете да го използвате и при положение, че и капачката да е тук, имате нужда. Тук може да монтирате микрофона отгоре, светкавица, прожектор, всичко на тази кейс може да монтирате. Това е алюминиум, взема топлината, особено ето този, където е предпазител за диска.
поеме топлината, най-много се загрява тук. Поеме топлината и го разсея. Много е хубаво. Но, за да използвате, не можете да използвате микрофон, трябва ви ето това нещо. Това е удължител на USB Type-C. Това го сядете. Така. И монтирате. Сега вижте, ще го включам. Включено. Микрофона. Появи се иконката за микрофон. Мога да го сега статив. И монтирам тук микрофона. Работи. И въобще няма нужда да махам капачката. За да използвате нещо подобно на микрофон тук, трябва да купите ето този нещо, за да го монтирате. То се плъзга отстрани. За да можете да монтирате на тази кейс, тук. Навсякъде може да монтирате. Може да сменете батерията, отваряте капачката. Имате достъп навсякъде. Имате нужда от това, за да може да използвате и микрофона. Удължител за USB. Благодаря ви за гледането. Ако видеото ви харесало, дайте един лайк.